Родители на деца от детска градина Максим Горки в Кърджали се събраха, за да изразят недоволство от Милена Карайлиева, учител в детското заведение. Златка Тодорова е майка на едно от децата, което по думите й е жертва на системен, унизителен метод на наказание от страна на въпросната възпитателка. Като метод на наказание тя взима раницата на сина ми, не само неговата, и на други деца също е имало. И вади белото му пред други деца, наредени на столовете, вади белото, от което те всички прихват за смях, почват да го подиграват. Ежедневно той е наказван в коридора, в спалното помещение, изпращан при медицинската сестра, при домакинката, някъде отделен, за да не пречи. Също така? Дава телефона на дете, което да се оплаква на мъжа ми от сина ми, което за мен е абсурдно. Не мога да си обясня как такъв човек има достъп до деца. Не знам този ум на какво друго е способен. Разбирате ли? Страх ме е. В резултат на всичко това детето е стресирано, твърди неговата майка. Оценката на психолога също казва, цитирам, че граници с психически тормоз също така. Детето е потиснато, не желая да идва на градина. Моята дъщеря също коментира нещата, които Злати каза, че са верни. Ние ще настояваме, аз подкрепям изцяло Злати, че такъв тип учители и хора не трябва да се занимават с деца. Вече има подадена жалба до директора на детското заведение, кмета на община Кърджали и началника на регионалното управление по образование. Що се отнася до въпросната учителка, тя е в болничен. Въпреки това изрази становище по телефона. Не, в момента няма да коментирам, това не е вярно. Вие твърдите, че не сте наказвали детето по този унизителен метод? Абсолютно по никакъв начин, но там си има директор, който ежедневно проверява това, как работим ние учителите. Ако детето е било наказвано, то сигурно ще каже и ще разкаже вкъщи. Децата прекалено много ме обичат. Проверка на 24rodopi.com установи, че преди това учителката е била временно изпълняващ длъжността директор на друга детска градина. Отстранена е от длъжност заради жалба от страна на персонала.